И здравейте, приятели, аз съм NBA Gaming и правя специално това видео за един човек, той се нарича Ники Грозданов. Пич, просто ти само навсякъде просиш събове. Изгуби моето уважение, наистина. Ма наистина. Ти отиваш... Ти даже не гледаш клиповете да ни се наслаждаваш, а само отиваш и питаш кой иска съб за съб. Това YouTube не е така. YouTube не е така, човек. Защото YouTube такова. Вижте, не се прави така. Първото, което трябва да имаш да снима е желание. Без желание не става. И другото, което е труд, да обработваш, а не прямо клиповете ти да нямат никаква обработка и да ти лагва като не знам какво. Да ти лагва и нищо да не се вижда прямо на клипа. Пич, просто моят съвет е, откажи се от YouTube. Ти изгуби моето уважение. Защото навсякъде като тя да гледам и само виждам тебе съб за съб. Ти изгуби моят съб и моето уважение. Моля те, откажи се от YouTube или просто стани нормален човек и спри да просиш събове. Или пък да правиш реклами или интрота, просто да се събват за тебе хората. Не се обиждай, не е хей това. Просто ти казвам. И ако гледаш този клип, моля те просто слушай се в съветите ми. И пично, моля те, виж го. И ако може, вече наистина спри с това. И чао.